Леле. Кой Март сме днес? Кажи. Гледайте, това е на Крапец, плажа. Гледайте какво е. Сняг с вълни, с вятър. Сигурно е под нулата поне 5. Да ходим до плажа, а? Ама затърнем в пясъка, че той има и калка, че ли се едно. Много лепкаво. Ей. Това така мерише на море, а? Сещаш ли? На водорасли. Въпреки студа. Филм снимам в момента. Мамата си трака. На видео съм, защото не ми се правят снимки. Това е специален поздрав за сестра ми и Стефан. Тук сме при чадъра на чехите. То няма как ги изравнило като такова. Вълните са ходили чак до там са. До това са отивали стигали вълните. Няма нито една човешка стъпка. Нашите са първите. Охо, тук отдолу, знаеш как е мокро. Потъва се. Чакай, че гледай какво стана. Да, потъва. Тук сме и се връщаме, защото много студено. Ето това не е сняг, това е пяна морска. Аз снимай мен, снимай и себе си. Да се види колко сме нещастни, бих казал. Айде, снимай ми. Закачай се. Мамата си трака. Гледай какво нещо е само. Гледай. Колко малка е останала плажната ивица от морето, дето е дошло до никъде. А там е направило и езеро. Там. Може би се вижда. Леле, ще ме отвее. Дръж. Айде, набираме се в колата на топло. Айде, до после.